лотариен билет, 9 късметли, над 100 000 лева и един чисто нов автомобил. Започва Националната лотария на България. Дами и господа, дайте му най-бурните си аплодисменти, а той ще ви ги върне в пари. Моля, посрещнете вашия водещ Захари Бакаров. Благодаря ви, здравейте! Радвам се да ви посрещна на сцената на Националната лотария. Готови ли сте да ви поведа по застлания с стотачки път към богатството? Да, я. В този момент 9 души тръгват по него с надеждата да ги отведе до спечелването на над 150 000 лева в пари и награди. Всичко е започнало само с един ето такъв лотариен билет. Това е Националната лотария на България. Само за 30 минути може да изкарате повече пари, отколкото Памела Андерсън за цели 2 дни. Веднага развизваме нещата и викаме на сцената първите 3 души, за които късметът няма спирачки. Те бяха определени чрез специален жребий, теглен минути преди началото на шоуто. И сега е време да научим техните имена. Муса Бабечки! Надежда Недялкова! Третият щастливец се казва Десислава Умхайзер! Здравейте! Нека ви представя наградата, която някой от вас може най-сериозно да подкара само след минути. Ето и нея. Това е нашият малък автосалон. Един от вас може да си тръгне с нов автомобил с всички екстри. Сега обаче трябва да направя тест драйв на вашия късмет. Как ще стане това? Ключа се крие... Не, стига сте изляпали колата, слушайте ме мене. Обяснявам правилата. На стената ще се изпише една цифра. Много важно. 21 546. Това е точната цена на този автомобил. Последователно ще трябва да оцелите последните 4 цифри от това число. Първото го махам. На банките пред вас ще се въртят цифрите от 1 до 9. Вие ще спирате въртенето с натискане на бутона. Ако имате късмет, спирате на цифрата, която търсим. В противен случай ние ви отнемаме толкова монети, колкото е разликата между вашата цифра и тази, която се търси на стената. Сега започвате с по 10 монети на човек. Колата ще спечели този от вас, който на финала е останал с най-много монети. Нека да играем. Муса, първи си ти. Първата цифра, която търсим е 1. Когато решиш, натискаш бутона. 5 монети вече ги няма. Изкараш 6, търсихме 1. Това не беше много добро начало, но си в играта, няма нищо притеснително. Надя, сега е твой ред. Твоите цифри също се въртят. Продължаваме да търсиме 1. Давай. 3 монети си заминаха току-що. Деси. Търсим 1. 4 монети си отидоха. Така, не започваме много добре. Сега се надявам да се върнем обратно там, където бяхме. Търсим цифрата 5. Това беше! Това се иска! Това се иска! Получаваш 2 монети бонус, защото оцели точната цифра. Тамара, моля те, възнагради. Муса с 2 монети. О, бях почел да се притеснявам, че нещата не отиват на добре. Вече имаш 7 монети. Пак си в играта. Надя, повтори този жест. Търсим 5. Скачай на бутона. 2 монети. Нищо. Деси, имаш 6 монети. Търсим 5. Бъди добра. 2 монети. Няма лошо. Търсиме 4. Ще бъдеш ли кавалер? Или просто ще им вземеш колата под носа? Както кажат.
Ще кажеш ти и твоя късмет. Когато си готов, търсим 4. Беше на ръба. Имаш 5 монети. Нещата са добре. Надя, и ти имаш 5 монети. Търсим 4. Айде отсиди 4, да ме зарадваш, моля. Едно, само едно ти взехме. Браво! Де си? Дай да видим. Това беше последният ти опит в тази игра. Съжалявам, 4 монети ти взехме. 500 лева от мен. Изпращам те и ти благодаря, че беше част от националната лотария. Утешителна награда. Който дойде тук и си тръгва с пари, това е сигурно. Станахте двама. Предлагам ви сделка. Давам ви една резачка. Поделяте си колата. Ако искате през центъра, ако искате задница, предница, може да се нагласите. Търсим цифрата 6. Муса, погали бутона и после го натисни. Както искаш, както искаш. Търсим цифрата 6. Загуби 3 монети. Че имаш 2. Остават ти 2. Ти имаш 4 монети. Ако целиш 5 или 7, колата е твоя. Направи каквото можеш. Айде. Защо? Защо? Загуби 3 монети, оставаш само с една. Това означава, че Муса току-що спечели този Citroen. Елате да го гуснете! Елате да си го вземете! Чакай, скачай отгоре! Скачай отгоре! Ето ти ключовете! Ето да си я разходиш! Ела да си я! Ще си изкараш и книжка, бе, нищо ти няма! Давам ти 500 лева са за теб! Моля те не скачай, че ще умра! Благодаря ти, че беше с нас! Муса, ела за малко, ела при мене! Леле, майчица! Леле, майчица! Муса! Не! Ти мога да си повярвам! Кажи ми откъде си? Гоце Делчев, село Корница! Община Гоце Делчев! Така! Кажи ми нещо на Гоце Делчев! В полите на Пирин съм роден! В полите на Пирин! Село Корница, община Гоце Делчев! Целувам всички! Абе, душица, златна! Дами и господа, винетката, с която и вие може да стигнете до такива печалби, е билетът на националната лотария. Там, освен всички останали награди, къщи, пари, коли, екскурзии, в най-долното поне може да откриете и символ телевизор. Ако го има на вашия билет, регистрирате кода си на този адрес. Или пък се обаждате на ето този телефон. Муса! Надува клаксина, ще го чуят чак до Гоце Делчев. Ние отиваме в следващата ни игра, където може да спечелят 40 000 лева. Връщаме се сегички.